Здравейте, аз съм Шаро Хекс и ето най-накрая правя това раздаване за 70 000 абоната. Благодаря, пичове, че все още продължавате да ме гледате и се абонирате за мен. Съжалявам, ако съм малко кофти настроение, просто не ми е много добре и в момента грам не искам да се усмихвам за жалост. Искам да се извиня, че го направих толкова късно, трябваше да го направя точно за 70 000, но имах толкова много ангажименти и покрай цялата тази работа забравих за раздаването. Но ето, че го правя, освен това съвсем наскоро ще направя и раздаването за 100 000 абоната, както виждате остават още 1092 човека, което според мен ще стане в най-скоро в бъдеще. Освен това казах, че за 70 000 абоната няма да направя кой знае колко голямо раздаване, понеже за 100 000 абоната искам да направя някое по-голямо и съм сигурен, че до сега няма да съм правил толкова голямо раздаване от себе си, понеже съм правил раздавания на PlayStation, монитори и други глупости, ама благодарение на Озон или някой друг. А това раздаване ще бъде изцяло мое за 100 000 абоната и ще бъде за мен нещо огромно. Така, сега да ви кажа какво ще раздам за 70 000 абоната, както казах, ще бъде по-малко. Ще раздам една игра, играта се казва Steep. Знам, че доста от вас я харесват, става дума за играта с сноуборда, с китенето, си карам и други такива купи. Просто може да гледате някой мой клип на тази игра. Сега ще определим и датата, на която ще изтеглим това раздаване. Тук доста се чуди, понеже, както казах, след 13-ти нататък клиповете ще бъдат записани една седмица напред предварително, понеже знаете, че тогава ще има операция, няма да мога да говоря. Та, може би ще го изтегля на... Да, нека е на 11-ти, другата сряда. Последният, всъщност, това не е последният, тогава сме на даскал. Добре, ще изтеглим победителите, по-скоро победителят, съжалявам за грешката, на 11-ти. Да си знаете. Сега ще ви кажа и какво трябва да направите, за да се запишете. Първо трябва да харесате този клип, след което трябва да оставите някакъв коментар, независимо какъв е той. Другото условие за коментарите е, че трябва да напишете само един коментар. Нямате право да пишете втори коментар. Дори да искате да отговорите на някой, не го правете, защото по този начин, след което като тегля победителите, програмата ще отчете, че вие сте направили два коментара и ще бъдете дисквалифицирани. Другото условие е да намерите този клип във Facebook страницата ми, да го харесате, да го споделите и освен това да харесате Facebook страницата ми. Така, както всеки път казвам, аз мога да следя кой е харесал страницата ми и кой не. Който е харесал страницата ми, ей тук се изписва, харесано, я да ми има ли човек, ето. Тук има един човек, който не е харесал страницата ми, а само е харесал поста и аз мога му пратя покана, за да ми хареса страницата. Така че не се опитвайте да мамите. Няма нужда, просто защото и на предишните раздавания съм гледал, сега не знам дали ще успея да открия, нета понякога е бавен тука. Не знам дали ще успея да открия старо раздаване, защото знам, че там имаше много хора, които не бяха харесали. Ето едно, за 60 000 абоната. Така, там е до, опа, ето веднага виждаме един пич, който не е харесал страницата. Така, като въртиме надолу, ето още един човек. Няма нужда, просто цъкнете това лайк бутон, така или иначе ще може след това да гледате кога почвам стримове понякога, защото не винаги качвам постове тук. И за други по-интересни неща, като например за 8 часовия стрим и такива глупости. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да сте благодарни, че все пак правя нещо за тези 70 000 абоната, понеже чурих се дали да правя заради това за 100 000, за да го направя още по-голямо, но викам аре, се погрижа да направя и за 70 000. Пичове, това ще бъде всичко от мен. Бай-бай!